Здравейте, приятели! Отдавна не съм пускал видео. Намираме се пак в Одрин до магазин Чобаново, моя любимия. Може би от началото на годината. Не, че не съм идвал. Сега ще влезем да ви покажа какво има като информация за вас, какви пушки има. Аз ще купя 2 пушки и ще взема някои други работи. Хайде да видим как ще напосрещам. Оба! Merhaba komşu. Merhaba. Hoş geldin. Doşo, hoş geldin. Nasılsın? Merhaba. Здравей. Hoş geldin. Merhaba. Merhaba. Çay, kahve. Намлу съм поръчал. Namlu vereceğiz bir tane ona. Tamam. Kaç? Peti pet. 4,5. 4,5. Tamam ben getireceğim. Намлу. Tamam. И... Дойди са. Отор. Tamam. Косорок. Да, ние ще разгледаме. Ами, ето тук посрещнаха. Той са ловните им пушки. Целите 2 стени. Тук са доста ножове има. Това са пистолети с балончета с въздух. Няма нещо интересно, което да го няма и в България. И ми се струва, че в България са даже и по-евтини. Освен този маузер, но е доста скъп. Мога да попитам после налично някой, ако иска да ми пише. Този маузер е интересен. Това е имитация на Макаров. Тук има и на Берета, виждам. Няколко револвера. Това е Смит Уесън, според мен. Имитация. Ето там има и на Парабел. Някъде имаш. Валтер имат имитация. Абе има доста неща. Аз ще си взема 2 пушки. Ще взема малко слагови. Особено от тези. Чакай да ги видя. Аз тук се чувствам като дома. Препоръчвам ги, чакай да ги намеря само. Това е Херкулес 45 грейна. 45 грейна. 6,35. Това е 2,91 грама. За Вулкана дава доста добри. Сега не може да направи същото, което може да направят Дум или някои западни слагове, но за цената си се представят доста добре. Да кажем, 10% са по-зле от разширяват кръга. И за цената си са добри. Аз ще взема, понеже стрелям с автоматична, с блиц. И тези са ми ефтини. Тези са идеални за блица на автомат да стрелям, да ги пущам. Понеже много изразходва боеприпаси и тези са ефтини, излизат около 10 лева. Кутийката струва се. Аз от те ще взема. Гледам какво има. Ами това е. Ако нещо ви интересува от магазина, почти всеки ми знае телефона. Имам и месенджер, имам и Viber. Пишете, питайте. Ще го пусна клипа, като се прибира в България. Хубав ден. Чао!